Аз благодаря на Бог за всеки един от вас, който е в молитвения дом. И благодаря на Бог, че дава слово, което да се говори, а словото трябва да се говори, казва Божието слово, така казва Господ. А Господ е словото. Казва да се говори дразновенно като за пред Бога, не като за пред човеци. И ако днеска някой започне да говори като за пред човеци, да гали човеците, значи няма да има ефект в църквата. Затова Бог иска да се говори здраво слово, но казва Бог да се предава на верните. Защото в словото всички знаете, че пише на едно място да не хвърляте бисерите си на свинете. Знаете ли, много хора днеска се намират в това нещо, да не хвърляте бисерите си на свинете. Защо в свинете? Защото свинята е едно мръсно животно, което го изкарваш от бълбоча, пускаш му мъркуча, къпеш го и само като спре водата, къде отива свинята? Пак в бълбоча. Затова ние днеска ще говорим какво означава да познаваш Бог. Защото и свинята живее в свинарника, изкарваш я, миеш я, оправяш я и като ставиш, пак се забива в свинарник и почва да се върти, да се въргаля в тинята, в мръсотията. Йоан Роси отвори 17 глава 3 стих, може да си справите. Ще чета тук, за да бъде преводът един и същ. И там пише така, защото сега ще ви кажа и темата. Какво означава да познавам Бог? Какво означава днеска аз и ти да познаваме Господа? А това е вечен живот, да позная тебе, единния, истинен Бог, Исуса Христа, когото си изпратил. Амин. Може да седнете. Бог да ви благослови. Много размишлявам. Цяла седмица размишлявам за църквата. Вижте, да не разберете за църквата. Бог е любов, Ешвалбрун. Размишлявам за църквата по лицето на цялата земя. Виждам много пастири се грижат за църквите, помазани от Господа. Хора, които се трудят на Божията нива. И в един даден момент виждаме хората от църквата как не растат духовно. С годините си растат, няма проблеми. Стават по-високи, по-силни, по-храбри, ще го нарекам, в света, не в Господа. Ако днеска, братко и сестро, искаш да познаваш Господа, какво означава това? Можеш да го срещнеш. Можеш да се разминиш с Него. Може дори да те поздрави и ти можеш да го поздравиш. Но когато отминеш, ти вече не си с Господа. Ти вече забравяш, че си видял някой там, който ти казва здравей. Тук в Германия, като живеем, като излезеш на улицата и непознато ти казва здравей. Нали така казват? Халео. Познат, непознат, лош, добър, казва ти халео. Това е като закон за тях да те поздравяват. Но когато се разминеш на втората, трета крачка, той те забравя, дори не ти е видял, може би физиономията му ти казва халео. Много често ние срещаме Господа, Бог ни казва здравей и ние му казваме здравей, ама като го подминем, забравяме кой е Бог. Какво е направил в нашия живот. И аз знам Бог какво направи в моя живот и защо аз го познавам и защо искам да остана в Неговото присъствие и защо живея живота си за Господа. Защото искам да заработя спасение за мен, за децата си, за семейството си, за целият си дом. А Исус казва, един когато се спаси, целият дом се спасява, когато се покае. Трудно е. Много е трудно. Човек, когато не чете и не изпълнява Божието Слово, казва, това не е така. Ще разбереме. Ако днеска всички казваме, аз познавам Господа, днеска ще разбереме всички ние дали познаваме Господа или просто сме чули за Господа. Или сме го срещнали някъде там в далечината и до там. А това е вечен живот, да познаят тебе, единния истинен Бог. Бог е един, единствен. Няма 5 богове, няма 10, няма 20. Един единствен. Исуса Христа, когото си изпратил. Самият Бог изпрати Исус Христос. И ако ти днеска не чуваш гласа на Исус Христос, значи не можеш да го търсиш. Приготви 1 Йоаново 2 глава 3 стих. Ако ти днеска казваш, Бог не ми говори, не го търсиш правилно. Ако ти днеска казваш, аз се моля, постя, нито сънувам, нито чувам гласа на Бога, как ще го чуеш? Търсиш ли Исус? Трудно. Не го търсиш. 1 Йоаново, 2 глава, 3 стих. И по това сме уверени, че го познаваме, ако пазим заповедите му. Бог какво е казал днеска?
Връщаме се в Изход, не го отваряй, по памет ще говори. В Изход там има 10 Божии заповеди. Моисей беше на планината, отиде, нали? Моисей отиде на почивка ли на планината, според вас? Или се трудеше да се скачи? И чакаше Бог да му говори. С него имаше ли верни хора долу? Имаше, нали? Арон беше ли там? Беше. В един момент какво стана? Народа зароптя и направиха, събраха всичкото злато, всички обици, накати и гривни, направиха теле от злато, за да му се покланят. Когато се върна Моисей и носеше 10 Божии заповеди в двете си ръце, плочите на завета, той какво направи? Намери ги голи да играят, да пият. Моисей се ядоса и хвърли двете заповеди. Спираме тук. Отиваме в Новия Завет. Исус какво казва? Нали го запитаха? Кои са заповедите, които трябва да спазваме днес? Колко пъти от началото на тази година, 25-та година, още от първата проповед, започнах с тези неща. Да възлюбиш Господа Бог. Първата заповед. С всичкият си ум, с всичката си сила. Възлюбил ли си Господа днеска? С всичкият си ум, с всичката си сила, ще кажа. С парите си, с времето си, с колата си, с всичко. Не. Имам отговор. Не. Не. И подобно на нея, каква каза Исус? Да обичаш ближния както себе си. Обичаш ли ближния както себе си днеска? И кой е твоя ближен? Нали има и разяснение, кой е твоя ближен? Твоя ближен е този, който слуша Божието Слово и го прилага в живота си. А не този, който го слуша като прасето, къпеш го, слуша, приема Слово да се къпе и отива в бълбоча да се въргаля. Бог не е за подигравка днеска. Можеш ли да служиш на Господа и да кажеш, ама брат, аз това не мога да го направя? Защото не мога. Можеш. Ако искаш да го направиш за Бога, ще го направиш. В Библията има много примери. Хора са излезли от родината си. Хора са оставили семействата си. Много такива примери има, ако четеме Словото. Ама не, на нас днеска ни е лесно. Ако това ми се прави, и миналия път го споменах. Когато вършиме грях, намираме много добро оправдание. Много добро оправдание. Пред пастира, пред човеците. Ама пред Господа имаш ли оправдание? Да, следващия стих. Не, върни пак 3. И по това сме уверени, че го познаваме, ако пазим заповедите му. Познаваш ли Господа днеска, братко и сестро? И аз себе си питам, познавам ли Господа? Пазя ли неговите заповеди? Не кради, не лъжи, не прелюбодействай, да ги реда. Не поглеждай съчицата в братовото ти око. Виж гредата в твоето. 4. Който казва, познавам го, а заповедите му не пази, лъжец е. Какво казва Словото? Който не върши Божията воля, не пази заповедите на Господа, какъв е? Лъжец. Лъжец ли съм аз днеска? Всеки да си отговаря сам за себе си. Не го казвайте на глас. И истината не е в него. Къде е истината днеска? В сърцето има ли истина днеска? Исус казваше истина. Истина ви казвам. И какво казваше още Исус? Истината ще те направи свободен. Говориш ли истината днес? Зад гърба на брат ти много неща ще кажеш. Ма в очите му няма да застанеш да му кажеш истината. Защото си един от тези. Който казва, познавам го, а заповедите ме не пази, лъжец е. Защото ако ти пазиш днеска заповедта на Господа, когато видиш, брате, че е паднал, ще се молиш и ще отиш, ще го бутнеш. Брат ми, в Словото пише, че праведният и 7 пъти да падне, Бог ще го привдигне. Ти, ако си праведен, трябва да се привдигнеш. Осъзнай се. Това не е според Словото. Отвори Еремия, 4 глава, отвори пак в 1 Яно, 4 глава, 7 стих. Същото. Така? 4-7. Много често ние забравяме кой е Бог. Много често в църквата сме вярващи. В църквата можем, ще го кажа, да не пушим 2 часа, 3, можем да не пием, можем да не лъжем, можем да не прелюбодействаме, защото сме в църквата. Ама църквата не е залата, братя и сестри. Църквата не е залата. Църквата си ти. И аз, и той, и тя.
И ние, и вие, и те. Нали така учихме в България? Всички ние заедно сме църквата. И ако аз отида някъде направя някой гаф и вие не знаете, аз съм църквата. Разбирате ли? Не в сградата. Идваме в сградата понеделник, сряда и неделя, другите църкви са в събота и така нататък. Няма значение. Грехът в църквата не е грях. Излезеш навън и си забравил. Даже може да осъждаш. Той направи това, другия направи другото. Защо е нужно да осъждаш? Словото казва ли? Не съдете. С каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмерва. Има един, който съди днеска. Изпълняваш ли Божиите заповеди? Ама темата е интересна. Какво означава да познаваш Бог? И до сега четеме, възлюбени, да любим един други го. Защото любовта е от Бога. И всеки, който люби, роден е от Бога и познава Бога. Амин. Да го чета пак. Искате ли на части да го разясняваме? Възлюбени, да любим един други го. Словото кара ни ли да се любим един друг? Кара ни, задължава ни. Той не казва, ако искате, обичайте се. Ако искате, уважавайте се. Ако искате, си отдавайте почет един на друг. Не. Словото казва, възлюбени, любете се, търсете се, прощавайте си. По-надолу ще го разбереме това слово. Това слово Бог ми го даде с нощи. Да го говоря днеска. И темата пак за Давид остава, но явно когато даде Бог ще я говорим. Възлюбени, да любим един други го, защото любовта е от Бога. Ако любовта е от Бога и ти си от Господа, ти си Божий човек, нали така? Ама ако нямаш любов в себе си, от Бога ли си? Не си. Категорично не си. Ако нямаш любов в себе си, казваш, аз обичам Господа, аз се покланям на Господа, аз Библията я ям, направо чета я много, ама нямаш любов към брат ти, към сестра ти. Ама кой е ближния? Пак казвам, към ближния, ако нямаш любов, а твоя ближен е този, който слуша Божието Слово и го прилага в живота си. Гледаш, този пиеше много, напиваше се, я виж, откакто влезна в църквата, спря да пие. Този пък много лъжеше, като хитър Петър ще го каже. Я виж, то влезна в църквата, спря да лъже, даже ви помага. Виждаш промяна. Ама нашия характер, може ли го пречупим? Не. Аз обичам Господа, ама да си нося моите си дрехи. Бабе, ще се обличам както аз искам. Важно е да оставиш днеска, който облича. Гледай. Хубаво. Ама в духовността оставаш ли се така да те облича Господ? Да кажеш, примерно, аз обичам Господ, искам Бог да ме облече, да бъда, примерно, силен и храбър, като Исус Навин. Направи го, натисни копчето, цък и избери това. Другия да натисне другото копче, примерно да бъде полицай за Господа, както и сме, седиме и работиме за Бога. Не сме полицай, но работиме на Божията нива. Искам да ви кажа, че Бог ни е дал свободна воля на всеки един от нас и ние избираме какви да бъдеме. Не в църквата само. И в света, и в духовността, което е по-важно, в духа да бъдеме бодри. Защото когато имаш бодър дух, ти си бодър във всичко. А не да хленчеш само. Възлюбени, да любим един други го, защото любовта е от Бога. Бог е любов. Така се казва и църквата. Не вижте, няма случайност. Който люби, роден е от Бога. Ако аз днес мразя брат ми, покорявам ли се на Словото? Отговора го оставям на вас. И познава Господа този, който има любов в себе си. Този, който няма любов в себе си, не познава Господа. Защото самият Господ е любов. Това е следващия стих. Който не люби, не е познал Бога. Сериозно. Това се говори за любов, да обичаш брат си с братска любов. И когато го видиш, че е в затруднение, да изтичаш. Когато го видиш, че се радва, да се радваш с него. Когато го видиш, че бута колата си, да слезеш от твоя комфорт и да започнеш да буташ, дори да си облечеш с най-хубавия костюм, да го нарекат, да буташ колата, да му помагаш. Тогава Исус казва, ето това са мои деца. Имат любов помежду си. Когато няма тази любов, не дадете да се правим, че сме християни. Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света своя единороден син, за да живеем чрез него.
Ако ти нямаш любов, днеска нямаш този единороден син, който Бог го изпратил. И ако ти днеска нямаш любов, любовта, която казва Божието Слово, човешкият ум не може да сване, трудна любов е. Ако ти днеска нямаш любов към брат и към сестра ти, нямаш любов и към Господа. Ти си кимвал просто, що звън ти. Това се отнася, като казвам ти, се отнася и за мене. За самият себе си говоря. Дай ми в Еремия, 29 глава, 13 стих. Пак повтарям темата. Какво означава да познаваме Бог? Защото нали казваме, аз ходя на църква. От колко години? От еди колко си години ходя на църква. Слава на Бога, хубаво, че ходиш на църква. Ама ти знаеш, че църквата не е залата. Ти знаеш, че църквата си самия ти. Църквата не е залата. Сега сме тук, след малко мога да бъдем в някой дом и пак става църква, както сме се и събирали. После мога да бъдем в България, мога да бъдем в Полша някъде. И какво? Църквата тук няма вече църква. Не, църквата си ти и аз, братко и сестро. Там, където са двама и трима, казва Господ, там съм и аз. Църквата сме ние. Отвори ли? Еремия 29.13. 29 глава, 13 стих. Така. И ще ме потърсите и ще ме намерите, като ме потърсите с цялото сърце. И ще ме потърсите и ще ме намерите. Вижте колко хубав е стихът. Като ме потърсите с цялото си сърце. Днеска можеш ли да търсиш, Петре, братко и сестро и ти, Господа с цялото си сърце? Въпрос сериозен. Ама когато духът е в единодушие, когато ние хваляхме Бога, бях хвалител и свирих, един брат пееше, знаете ли как вървеше хвалението? Не се подготвяхме. Сядах на йониката, той взимаше микрофона, молихме се заедно. И аз започвам и той започваше и той едно и също. Пееш една и съща песен. Преди да свърши песента, аз почвам да свиря, той към ми, точно това исках да ти кажа да свириш. Тогава идва единодушието. Разбирате ли? Тогава е и Божието присъствие тук, и Божието помазание, и Божията любов е във вас. А не той да казва едно, другия да казва друго. Аз си представете сега ето тялото, Христово тяло. Единият ми крак да тръгва наляво, другия надясно. Аз не мога да правя шпагат. Не мога и да се разцепа. Едната ми ръка да върви надясно, другата наляво. Айде разделете главата ми. Няма как. Няма как. И ще ме потърсите, ще ме намерите, като ме потърсите с цялото сърце. Лука 2.49 отвори. Лука 2.49. Така. Върни 21 стих. Не, 48 така. Защо така? А така, 48 дай. И когато го видяха, смаяха се и рече майка му: Синко, защо постъпите и с нас? Ето баща ти и аз на скърбените търсихме. Тук е историята, знаете я всички. Исус навърши 12 години и казва, родителите му го изгубиха и го търсиха. Търсиха го. Как го търсиха според вас? Ако ти днес изгубиш детето си, как ще го търсиш? С мъка, с бързане. Нали, даже ще призовеш, брат, ела да помагаш, че го няма детето. Брат, ела да видим къде бяхме, на кое тържество, едно от децата го нямаше и почнахме всички да го търсим. Та бяхме там. И я нямаше. Почнахме да търсим, а тя беше вътре. Почваме да търсиме със сила. Тук търсяха Исус със сила, неговите родители. А той им рече, на този стих ще се спрася. А той им рече, защо да ме търсите? Не знаете ли, че трябва да се намеря около дома, в дома на моя отца? Това е друг различен превод. В дома на отца ми се казва. Къде е Исус днеска, братя? В храма. Сега ще ви задам един въпрос. В кой е храм? Словото казва ли, че тялото ти е храм на Господа? Къде трябва да бъде Исус днеска? В моето тяло и в твоето. И го намериха. Върни пак. И 8 стих. Така. И като го видяха, смаяха се. И рече му майка му: Синко, защо постъпи тъй с нас? И ние често казваме: Ама Исусе, защо ти постъпи с нас? Защо допускаш това да се случва? Исус не го допусна.
Исус беше на правилното място. Исус и днес е на правилното място. Това, че майка му и баща му се заблудиха, макар че му бяха родители, те се заблудиха и се отвеяха и детето остана в храма да говори, това е техен проблем. Не беше проблема на Исус. Разбирате ли? Самите родители направиха грешка. Неосъзнателна. И какво се казва? Ето баща ти и аз наскърбените търсихме. Днеска търсиш ли Господа наскърбен? Знаете ли кой да търсиш Господа наскърбен? Да се страхуваш дали ще имаш лична връзка с Господа. Да се бориш. Нали, пяхме една песен "Ридай и търси Божията кръв". Знаете ли какво е човек да ридае? Знаете. Да имаш болка, примерно да се превиваш, да ридаеш, да търсиш, да искаш с болка. А ние днес идваме и ще го кажа пак, но не казвам да не пиете кафе. Идваме по някой път, не само ние, говоря за цялата църква, защото отиваме след малко ще ходи на други 2 църкви. Отиваме, пиеме си кафето, даже можем и като кажат, запомни ли проповедта да кажем, и какво се говориш? Срамота. Когато не слушаш Словото на Бога и не го четеш, няма да запомниш какво се говори. Сатана идва. Идва и граби. Той идва за да отнема, за да маха, да няма любов, да няма покорство, да няма знание в Словото. И Господ казва, народът ми погива от незнание. Бог да те благослови, брат. Много хора не знаят какво пише в Словото. И почват и спорят. Тикток, страшна работа. Гледам от време на време, с нощи влезнах така, че качам от събора, качам цяла страница, може да влезете в Тикток, имаме цяла страница на моето име, от събора, какво се случва, от служения, такива хубави неща за Бога. И там се спореше ужасно. Словото казва ли църквата да не спори? Ама те спореха, като и не знаеха и Словото. В незнание говорят, викам, Господи, прости им тия хора, наистина не знаят какво вършат. И като го видяха, смаяха се и рече му майка му, синко, защо постъпите и с нас? Ето баща ти, аз на скърбените търсихме. Много често казваме, Господи, защо ти постъпи така с нас? Защо не това от мен? Господи, а защо не ми даваш еди какво си? Господ ти дава всичко. Стига да можеш да го вземеш, да го носиш. Господ ти дава и благословия, колкото може да носиш, дава ти изпитания, колко може да носиш. Бог няма да ти даде толкова, че да избягаш от църквата. Брата много хубаво свидетелство даде. Един човек получаваше 1000 лева и даваше 100 лева. Десятък. Дама му дигнаха заплатата на 2000 лева и 200 лева му се видяха много и не даваше. Знаете ли какво стана? Върна се, нали брат, така беше. Върна се на същата работа. Кой го върна? Бог. Няма сърце да дава. Тук не говорим за парите, говорим за времето ни, говорим за всичко това, което ние не можем да дадем на Бог и казваме, аз познавам Бог. Той Бог ме знае. Какво знае Бог за тебе? Че си непокорен. Приемаш ли го? Не. Не, Бог знае, че аз го обичам. Как го обичаш? Като не обичаш никой от църквата. Като не търсиш този, който е паднал. Като не отиваш да насърчаваш хората ли? Той Бог знае сърцето ми. Щом Бог знае сърцето си, стой си там, където си. Дай 49 стих. Той им рече, защо ме търсите? Не знаете ли, че трябва да се намеря в домът, около дома на отца ми, демек в домът на отца ми? Къде е Господ днес? В църквата. Коя е църквата? Христовото тяло. Кое е Христовото тяло? Всички ние. Децата, жените, мъжете, братя, сестри, малки и големи. Нови във вяра, стари във вяра. Всички ние сме Христово тяло. Ама ние не го разбираме. Много често не го разбираме, за което съжалявам. Отвори в Притчи 2 глава, 3 стих до 5 ще четеме там. Не мога да разбера по някой път хората какво вършат на тази земя и как може Сатана до такава степен да ги заблуди, че те да не познават Господа. Може ли сега да отидеш на една добра работа, където ще се въртиш на стола, ще ти сервират обяда, ще ти носят кафето, ще ти носят водата, ако се потиш, ще те трият, и ти да кажеш, не ми харесва тази работа. Искам да си хвърлям камъни. И отивай си хвърляй камъни цял ден. Няма как. Хора, разберете. Господ казва, опитайте ме, за да видите колко съм благ, демек слада, колко съм добър. Не разбирам. Така. Притчи 2-3, точно така. Ако призовеш благоразумието и издигнеш гласа си към разума,
Ако го потърсиш като сребро, как ще търсиш Господа? Като сребро и го подириш, потърсиш като скрити съкровища. Искам да ви задам един въпрос. Ако някой ви каже сега, че във вашата къща или във вашия двор има някъде заровено съкровище, какво бихте направили? Ще вземете ли кирка и лопати и ще почнете да копаете? Аз ще почна. Ще започна да копая веднага. Защото знам, че там има нещо ценно. Ама по време на копаене с кирката ще ми излезат мазоли, нали така? Работили сме всички с кирки и с лопати. С брат Георги даже бях работник едно време. В строителството. Така е истина. Копаеш мазол. Идва камъка, удряш на камък, изтръпват ръцете. Подкопаваш около камъка, махаш го и намираш съкровището. Търсиш ли Господа по този начин? Копаеш ли? Удряш ли на камък по някой път? И като удариш на камък и ти стръпнат ръцете, не, спирам, до тук съм. Стига ми толкова. Той Бог знае сърцето ми. Ама златото и среброто останаха отдолу, съкровище отдолу, трябва да махнеш камъка. А камъка днеска е тежък. Бог да ви благослови. Вие го казахте. Тежък е. Защо ли? Защото не казваш така. Господи, премахни го. Разчупи каменното сърце. Бог казва, ще взема вашите каменни сърца и ще ви дам меки сърца. Това е Божие Слово, което се говори. Нали се казва и Божието царство се оприличава на една нива, в която има един работник е работил и видял там, че има имане. Какво направи човека? Продаде всичко, нали? Всичко продаде, отиде и я купи. И когато я купи, имането беше негово. Ама при това имаше действие. Имаше действие. Продаде колата си, продаде къщата си, продаде обувките си, продаде чорапите си. Съблече се и отиде. И купи. Продаде и купи. И след това какво се казва? Нивата вече е негова. Предишният собственик не мога да каже, това е моята нива. Тя е вече твоя. Събличаш ли се днеска? Бог какво каза? Събуй се, това място е свещено. Събуй обущите си. Събухме ли тези обувки? Характера, начина на живота. Слушам в телефона си, имах едни записи, видеа, стари. И там брат Росен пееше с мене, правихме едни записи. И много малък отказ, аз го споделих, даже ако гледате, го споделих, там се пее на мангав му порано животи. Не искам старият си начин на живота и ме е страх, Боже, да не ме върнеш там, откъдето съм излязал. Ние днеска мъчиме ли се да излеземе от там, където сме и да не се връщаме повече? Не. Аз ако бях онзи Петър, това щях да направя. Кое ще направиш? Ти си същия Петър, щом го казваш. Ти си същия Петър. Ама ако кажеш, ако Исус беше на моето място, щеше ли да го направи? Не. Той ще прегърне човека до себе си. Иска да се говори. Днеска човек трябва да промени характера си на първо място. След това да промени действията си в живота, за да може да стигне до Господа. Ако ние не сме осветени, няма да сме при Господа. Каквото, вижте, мога да проповядвам и 100 години. Амин, да проповядвам 100 години, да съм жив 100 години на Божията нива. И да не бъде да проповядвам от себе си, че няма да бъда при Господа. Мога да пееш 100 години за Господа. Ама ако изявяваш себе си и си живееш стария начин на живот, пак не си при Господа. Нали знаете историята? В Твое име, Господи, нали сме изцелявали, нали сме правили чудеса и знамения. Бог казва, съжалявам, не те познавам, не ви познавам. Да не бъде. Болно е. Църквата е болна днес. По лицето на цялата земя. Тогава ще разбереш страха от Господа и ще намериш познанието за Бога. Със страха на Господа, към Господа, когато човек има страх към Бога, той тогава започва да помъдрява. Защо помъдрява тогава ли? Ако един син няма страх от баща си, той е беладжия. Обикаля по дискотеки, напива се, наркотици и тем подобни. Да, ама нашето поколение, когато бяхме и като викнеше моя баща, лягай, но бе, колкото да не ми се спи, ми се преспиваше. Доспиваше ми се бързо. Лягам зад него, човека си спи, мога да си хърка, аз чакам. Като стане да стана, че ще отнеса. Имах страх от него. Ама тази дисциплина ме направи в живота да бъда дисциплиниран.
Къде е нашата дисциплина днеска? Имаме ли страх от Господа? Днеска съм тук на амвона, утре съм, да не кажа къде. Не е хубаво. При Сатана. След малко ще участваме в Господна трапеза. Айде сега да вземем Господна трапеза и след малко имам там да се напиеме, да блудстваме и да казваме, ние сме Божии хора. Не сме Божии хора, съжалявам. Осия 6.3. Осия 6.3. Да, нека познаем Господа. Нека следваме да го познаваме. Той ще се появи сигурно, както зората, и ще дойде при нас като дъжд, както пролетния дъжд, който пои земята. Кой пои земята? Господа. Кой пои днеска сърцето ти? Господа. Кого трябва да допуснем да ни пои? Господа. Да, нека познаем Господа. Трябва да го познаваш. Ако не го познаваш, какво правиш? Нищо не правиш. Отиваш, губиш 2 часа в църква, тръгваш. Нека следваме да го познаваме. Нека да следваме. Следваш ли с Божието Слово? Тук пише така. Трябва. Четеш, колкото повече четеш, толкова повече познаваш Господа. Той ще се появи сигурно, както зората, и ще дойде при нас. Амин. Както дъжд, както пролетния дъжд, който пои земята. Йоан 14.9. Оставяш ли днеска Бог да пои душата ти и сърцето ти? Трябва да приключвам, а темата няма да я свърша. Йоан 14.9. Оставяш ли днеска Господа да пои твоето сърце? Оставяш ли Господа да пои твоя живот? Исус му казва, толкова време съм с вас и не познаваш ли ме, Филипе? Исус с нас ли е днеска? Амин, с нас е. Познаваме ли го? Аз ще кажа амин, да го познаваме. Който е видял мене, видял ли Отца? Как казваш ти? Покажи ми Отца. Искаме да видим. Какво да видиш днеска? Какво да видиш? Изцеление. Как ще го видиш? Като самия ти не вярваш, че може да се случи. Няма да се случи. Някои хора се молят, други гледат. Ще стане ли? Той ли ще го изцели? Кой съм аз да изцелявам? Ако не е Божията ръка да изцелява. Кой си ти да изцеляваш? Ако не е Божията ръка да изцелява. Виждаме чудесата и знаменията. Колко чудеса имаме в църквата? Много са. Много са. И пак не вярваме. Виждаме чудесата как се случват, когато църквата се моли, какво се случва, чудеса и знамения. И пак не вярваме. Духът на Бога, Святия Дух, ако днес е в тебе, Той ще ти извести за идните неща. И ако Духът на Бога днес е в мен, аз виждам един от братята, примерно, Бог ще ми каже, Петре, спри се на този човек, работи с него, старай се, защото аз с него имам плани, чрез него 10 000, по 10 000 ще се покаят. И Петър е длъжен да се спре. И да натиска. Трябваш на Господа. На Петър никой не му трябва. Знаете ли? И на мен и на теб никой не трябва. Трябва ни само Господа. Ама Господ казва така. На мене трябваш. На Господа трябваш днеска, братко и сестро. Ама какво означава да познаваш Господа? Трябва да четеш. Трябва да оставиш Бог да промени характера ти, навиците ти, пороците ти и да кажеш, аз съм Божий човек. Не може аз днеска да познавам Господ и да ви лъжа цялата църква. Не мога днеска да познавам и с вас да си пуша цигарите. Не мога да познавам Господ и да си пия с вас. Не мога да познавам Господ и да прелюбодействам да не бъде. Не мога да познавам Господ и да не ви уважавам.